Здравейте! Vlog 7, здравейте! YouTube! Аз нещо ще снимам, той ще играе. What? Ох, изморих се по тази стълба да се катера. Колко е дълга! Тя е до края на света. Така, скала, какво ще правим сега? Не знам. Аз мисля да излезем и да ходим на пътешествие. Да знаеш на къде ще да ме върнеш. Ще ходя направо само. Само направо. Чува майката на Брюс Ли. What? Защо цикли? Не цикли. Така ти се струва. Спри за малко, дръж това. Камерата. Да оправя настройките. Така, 68 така много, така 89, 98, я да ви само как ще. Хубаво ли? Не. Излезнах. Моля, Така, приятно ли си? Да. Брюс Ли, искам да те помоля за нещо. За? Ай, хой да видиш, като съм ти енчантвала нещо и нали ми се смъкна левела, сега ще мога ли да го енчантна? Сега ще ходя в къщата тогава. Мината иска. То пак е част от къщата. Да. Логично. И ми приятел ми вика, в къщата може ли мината да намери? Не, викам, не може. Той как така ти имаш? Викам, ти тъп ли си ли се правиш на тъп? Ама това купче го слагай, това е долу в ковчера. Купче, което се нарича дърва. Брюс Ли, кажи здрасти. Здравейте. Брюс Ли е средоточен. Да, просто ти имаш неенчантвана килика. Но се ми лапис лазули! Къде бе? Къде е лапис лазулито? Махни се от тука! Как? Как сме раки да питаш пак? И пак да не знаеш. Тук. Лапис ела при мен. Ще взема да енчантна диамантената кирка. Diamond in the sky. Това сама скалата! Аз съм момиче. Кой не знае? Protection 3. 3. Саше. Няма да хабиш. Няма да я хава, просто ще енчантва. Защо? Искам Protection! 1. Искам Protection! Може би този клип ще направим малко по-кратък за мой четвъртия сния. Топа няма вече. Не. Нямаме левел. Имаме първи левел сме. То вече трябва да се трети или пети, нали? Отиде за Кол. Кол не знам къде има. Остай Diamond Text. Защо? Ще си по-слаб и ако умреш, ще ти свършим тази пунка. Бам! Бам, какво? Вижте колко много редстони. Чакайте, ще спусна камерата. Вижте. Редстоун. 1 стак, 2 стака, 3 стака. 3 стака и 18 имаме. Така, нека започнем пътешествието. Пътешествие! Я виж колко са се опекли, айде. Добре. Ще си го 28 точно. Ще си направя един меч. Обаче се оборудвай. Няма да си направиш нищо. Що Оборудвай се. Слой си там. Отваря това. Ето ковчег. Служи го да. Кое да сложа? Айде на кое? Сега. Вземи дърво си имаш.
Всички си имаш, трябва да тръгваш. Добре. Така. Отивам някъде на пътешествие. Ето ще си копая просто. Не си копай тук. Тук съм го запазила. Защо? Тук беше погребението на Редстоуна. Басикам се, тук беше погребението на това, на Емералд. Брюс Ли, хрумна ми една идея. Каква? Това ще го направим в четвърти епизод. Добре. Ще го направя. Уау. Брюс Ли, служи един торч, че на камерата нещо не се вижда. Да, тук. Бам! О, готово. Това, слагам още торч. Ама, Брюс Ли, Да. ако се загубиш, ще убия. Брус Ли никога не се губи. Бати измени. Ено тук. Едно. Просто ще копая. Внимавай, бе. Не знам какво има натам, но просто копая. What? Свърши ти киликата. Знам. 6 минути. What? The fuck? Fuck you, mother. Просто ще копая. Сей тук. Представи си лава да ти слезе. Ти почвам реш. Лава. Не, ще се паникьосам и ще започна да обикалям стаята. Панично. Брюс Ли, Да. трябва нещо да ти кажа. Какво? Не ставай, зи. И аз пусти се да има какво ще стане. Добре, сега къде сме? Не знам. Не, там горе. Ето я лавата, ето. Вау, лавичка. Чакай, около лавата може да има диаманти. Тапанари! Не виждаш горе какво има. Ранче. Ранче, ама не мога да го взема. Окей, в четвъртия епизод ще го взема. Не знам как. То мислиме да го направим 10 минути, защото после трябва да подготвяме за четвърти. То ще е по-дълъг четвърти, ще около 15 минути. То почти си. Да, то, ама просто днес искаме да снимаме малко повече клипа, бе, утре ще снимаме постоянно. Служи един торч. What the fuck? Тук намери даймонда. Панично обикалям стаята. Бяга. Добре, айде да спираме клипа, защото... 10 минути. Станало ли? Не. Айде. Айде, придвижи се. Придвижи се. Айде. Кога станахме трети левел, бе? Преди малко. Качваме се. Аре, бе. Си много тъп. И сега ще можеш да енчантваш. Не мога. Можеш, ама само до втори. Да. Аз искам протекшън. Па ти му искаш да се метнем през втората, ще се метнем ли? Да. Да, бе, да. Не, бе, не. Не говори такива неща пред камерата. Що? Пичове, Камерата. тя дето гледат, да не си помисля, че сме гаджета, не сме. Аз ще поизкопая тук малко. Не копай тука! Що? Що съм го служила? Ти яко тъпичък. Ще събера за портал. Тапанар с Iron кишка не става. С Diamond кишка. Паш хора да я взема. Не може. Хайде бе, защо не мога да си изкача до тъпата вода? Нали знаеш, че Iron е най-често, обаче е най-скъпоценно. Не. Добре, Diamond с какво го взимаш? Емералда, с какво го взимаш? С Iron Кирк. С Diamond. С Iron Кирк. Да, ама става и Diamond. Добре става. Ето ще го запълна с нещо. Не го запълни. Добре, стана 9 минути. Изчакай тук да запълна само нещо. Не, хаби, бе! Защо бе? Не го хаби, бе! Ма как да Ти се... няма ти да играеш. Как да се изкача? Сме ръки да питаш пак и пак няма. Гей! Оф! Добре, довиждане. Фак! Довиждане!